Здравейте, аз съм Диан и днес ще говорим за това как да получим български IP адрес на нашия компютър или на нашето мобилно устройство, когато се намираме в чужбина. Това е добра информация за нас, тъй като, както може би вече от личен опит сте установили, част от веб страниците не могат да бъдат отваряни, когато сме извън България. Такива са, например, Zamunda, ArenaBG или VBox 7. Това е така, тъй като те изискват български IP адрес, за да бъдат достъпни, и когато се опитаме да ги отворим от чужбина, те са просто блокирани. Също така, ако използвате онлайн банкиране или имате друг акаунт, който изисква сигурна връзка и се опитате да ги отворите от IP адрес, който не е български, те са или ограничени, или акаунтът може да бъде дори блокиран, тъй като настройките за сигурност блокират всякакъв достъп до акаунта от IP адрес, който е чужбина. Български IP адрес можем да получим, като използваме така наречените VPN услуги. В интернет може да намерим голямо разнообразие от тях, но аз пробвах една и останах много доволен и тя работи наистина ефективно. Повече подробности може да намерите на страницата www.changeiponline.com/get a Bulgarian IP address с тиренца между думите.